средновековието се е наричал Велбъщ. В античността Пауталия, а днес носи името Кюстендил. Ансамбъл Гайтан представя Огражденска четворка и приятели. С участието на танцов ансамбъл Пауталия, танцова формация Нова генерация и представителен фолклорен ансамбъл Родолюбие, град Кюстендил. Заповядайте на 10 декември от 18 часа в Драматичния театър град Кюстендил. Билети на касата в театъра. Медиен партньор – Телевизия Родина.